Вълшебна Коледа. С участието на Ники Уелън, Джош Кели, Никол Галисия, Майкъл Конята, Робърт Пайн, Бет Бродрик и други. Музика Марк Леджит. Оператор Брандън Джеймс Махам. Сценаристи Рон Оливер и Никол Бакстър. Режисьор Колин Тейс. Моли, ако дядо Коледа те хване да работиш, няма да получиш подарък. Здрасти, Керен. Скоро приключвам. Пропускаш най-хубавото. Дерик питаше за теб. Нали излязохте веднъж? Да, на вечеря. И говорихме единствено за Дерик. Готово. Има и други необвързани мъже. Ти излиза с тях. Годеникът ми вероятно няма да одобри. Да, и моят няма да одобри. Сгодена ли си? Да, сгодена съм. За Манчестър Софтуер. Ще прекараме Коледа в офиса. Пак ли ще работиш? Да. За мен това не е работа, а любов. Извинете. Добър вечер на всички. Може ли за момент? Здравейте, весела Коледа. Весела Коледа. Надявам се, че прекарвате добре. Да. Както знаете, Манчестър Софтуер пожена големи успехи през годината. Новият ни продукт много се хареса и освен това искам да ви съобщя, че най-новото ни приложение вече е било свалено над 500 000 пъти. Всичко това се дължи на вас и на усилията, които полагате. Специални благодарности за Моли Кларк, която направи много повече, отколкото се иска от нея. За теб, Моли. И така, прииска ми се да ви благодаря за отличната работа с нещо по-специално. А именно, затварям офиса до идването на новата година. Сега ще получите пълна заплата за 2 седмици, разбира се. Но. Не искам никой да идва да работи и за теб се отнася, Моли. Ще сменя кодовете, за да не се промъкнеш някак. Както и да е. Вижте, бъдете със семействата и с приятелите си. Отпразнувайте празниците заедно. Весела Коледа на всички! Весела Коледа! Годежът явно се отменя. Джаред, желая ти приятно пътуване. Ще ми се да имаше начин да... Спокойно, разбирам. И без друго нямах планове. А младата дама, с която излизаше? Не се получи. Жалко. Не за пръв път съм сам на Коледа. Виж, Джаред, съжалявам, че... Време е да тръгвам. Не се тревожи, ще приключа с това до края на годината. Благодаря. И
Весела Коледа, Джаред. Весела Коледа, Уилям. Красота, нали? Светлините тази година са прекрасни. Да, не бях забелязала. Лека нощ? Моли, Да? виж, знам, че по това време на годината ти е тежко. Защо не дойдеш у нас за Коледа? О, Керен, Нашите ще се радват, а с Дейв имаме нужда от още един възрастен. много сте мили. Благодаря ти, но Какво? по Коледа не съм добра компания. Добре. Ако размислиш, кажи ми, моля те. Да, благодаря ти. Весела Коледа. Весела Коледа. Звучи чудесно. Не, мамо, добре съм. А имам толкова много работа, че няма дори да разбера, че е Коледа. Аха. Наслади се на круиза и ми пращай много снимки. И аз те обичам. Весела Коледа. Това е коледното ни състезание. А вие може да спечелите пътешествие до Ямайка, ако сте 15-тия слушател, който ни се обади. 555-6744. Желая ви късмет. 555-744. Сняг ФМ, с кого говоря? С Моли? Моли и Кларк. Съжалявам, Моли. О, няма нищо. Ще трябва да си събереш багажа, защото отиваш в Ямайка. На опашката съм. Така ли? Да. О, съжалявам, минете. Не, ще се наредя зад вас. Добре. Ето. Съжалявам. Аз съжалявам. Ето. Благодаря. Извинете. Хубава шапка. Да, благодаря. Идеална е за Ямайка. Ходили ли сте там? Извинете. Моли е? Да, господин Робъртс. Не. Пратих офертата на началник отдела. Така ли? Ще проверя. Офисът е затворен, но... Благодаря. Не, на летището съм. Заминавам за Ямайка. Спечелих състезание. Нали знаете, че Ще се погрижа, господин Това- Робъртс. Разбира се, добре. Много ви благодаря. Ето, госпожица Кларк. Благодаря. Господин Дейвис, така. Чекирали сте се онлайн и пътувате за Ямайка. Вермонт. благодаря. Приятен полет и весела Коледа. И на вас. Здравейте.
Изпратих ви офертата. Трябва да сте я получили. Господин Робърт се обади и не я е получил. Сега ще проверя. Ало? Госпожице, излитаме. Само секунда. Затворете телефона и лаптопа, ако обичате. Добре, добре. Какво съвпадение? Да. Спечелили сте състезание? Поздравявам ви. Дочух на опашката. О, да. За пръв път в Ямайка. Нямам търпение да опитам техният пунш с ром. Вие по работа ли отивате? Аз не. Просто реших да избягам от града за празниците. О, познато ми е. Коледата ме смазва. Мен не, обожавам я. Така ли? О, да. И още как. Сняг, коледна украса, горещо какао до камината. Щом толкова ви харесва, защо заминавате за Карибите? Не заминавам за Карибите. Не. Полетът е до Върмонт. Какво? Да, самолетът е малък. Проблем ли има? Да, объркала съм полета. Отивам в Ямайка. Истинската с пясъка и плажовете. Билетът е за този полет, който е до другата Ямайка, във Върмонт. Самолетът е този, но мястото е друго. Знам, опитвам се да заредя сайта на предаването. В по-малките самолети още няма интернет. Пилотът не може ли да ме върне в Чикаго? Останалите пътници едва ли ще се зарадват на такава промяна в плановете им за празниците, но щом кацнем, положително ще уредите всичко. Кога ще кацнем? След около 2 часа. Приятен полет. Забавно ви е, а? Не. Просто статията за предпазните колони е много смешна. Можехте да ми кажете на летището. Опитах се, но бяхте заета. Предлагам да не си говорим, докато кацнем. Добре. Нали? Да. Чудесно. Нещо за пиене? Зажаднял съм за пунш с ром. Пиня колада. Разбира се, че прочетох. Огледах го. Никъде не пише Върмонт. Ще трябва да вземете мерки, защото няма да прекарам почивката си насред виелица. Какво? Ало? Ало? Чудесно. Страхотно. Дано всичко се уреди. Нали не си говорим? Съжалявам, забравих. Ами, значи, не ви желая весела Коледа. Аз също. О, стига. Къде ли е зарядното ми? Под дяволите. Госпожице Кларк, Да? ето ви вас. Здравейте. Аз съм Крис. Еленската хижа е моя. И на жена ми, разбира се. Добре дошли в Ямайка. Извинете, откъде знаете коя съм? Ами, тук няма никакви други хора и аз просто реших, че... Нека ви помогна. Няма нужда, благодаря. Очевидно е станала грешка. Не пътувах насам. Виж, вие сте Моли Кларк, нали? Да, аз съм, но... Приготвили сме ви прекрасна стая в хижата. Само вас чака. Благодаря ви много. Просто аз... Затваря до утре.
Летищата не затварят. Нашето затваря. От тук до града има доста път. Ще дойда с вас и ще измисля нещо утре. Разбира се, точно така. Да тръгваме. След мен. Благодаря. Потегляме тъкмо на време. Задава се снежна буря. Дано да успеем да се приберем преди да затворят пътищата. Ще си имате спътник, дано да нямате нищо против. Той също ще ни гостува за празниците. Не може да е съвпадение. Това е Ямайка. Чудесно е. Харесваме си я. Малко музика. По това време няма много избор. Да не обичате коледни песни. Аз обичам, госпожице Кларк. Защо не? Съжалявам за украсата. Исках да привърша преди да дойдете, но тази година Коледа дойде твърде рано. Пак са красиви, нали? Да. Лампичките. Да, просто не виждам смисъла от коледната украса. Толкова труд, за да я свалиш след няколко седмици. Добре. Насам. Дайте я на мен. Добре, заповядайте вътре. Мила, пристигнахме. Привет! Добре дошли в Еленската хижа. Моли и Джаред, съпругата ми. Здравейте. Здравейте, госпожо... О, не, само Пени. По Коледа няма непознати хора. Добре, значи Пени. Мила, много леко си облечена. О, да. Не очаквах да е зимно време. Изглежда нещо около пътуването и е останало неразбрано. О, не, онова предаване. Казах им да споменат, че сме в Вермонт. Вече сте при нас, така че елате да ви настаним и толкова. Няма да е толкова зле. Явно нямам избор. Оставете на мен, благодаря ви. Не сам, моля. Джаред, ти си тук. Моли, ти си тук. Нали не хъркаш? Ами това е. Дано да харесаш стаята. Да, много е празнична. Тя ми е любимата. Банята е там. Ако имаш нужда от още кърпи, кажи ми. Аз спя на притворен прозорец, но ти си решаваш. Ако ти стане хладно, облечи си това. Шия ги специално за гостите. Добре? Ако имаш нужда от нещо, не се колебай и ни кажи. Има ли парола за интернета? Не. Чудесно. Тоест нямаме интернет. Гостите така предпочитат. Това ги отпуска. Оправи си багажа и ще се видим долу. Чудесно. Просто чудесно. Такива мили хора са. Няма ли друг начин да... Разбирам, но срокът им е бъдни вечер. Момент! Ще ти се обадя пак. Здравей! Здравей. Имаш ли зарядно? От летището сигурно ще ме потърсят.
Съжалявам, моето е друго. Но ще ти дам моя телефон. Покритието е слабо. Хижата явно е доста отдалечена. Да, отдалечена е от 21 век. Помоли ги да звъннат в хижата. Виж, съжалявам. Наистина, не знаех, че наистина не знаеш. Че съм сбъркала Ямайка? И аз съжалявам. Не исках да бъда груба. Не беше виновен ти. Трябваше да прочета ситния шрифт. Какво ще кажеш да започнем да си говорим, или поне за тази вечер? Разбрахме се. Разбрахме се. Заповядайте долу. О, отиваме ли? Може да има пунш с ром? Цял час обикарахме из гората, но не ги видяхме. Ще се покажат ли? Ами, елените са си такива, малко срамежливи. С мен и с жена ми вече са свикнали, но понякога е нужно малко време, за да приемат непознати хора. Има логика. Да. Ето ги и тях. Моли и Джаред, това са Грег и Кейла. Дойдоха да отпразнуват първата годишнина от сватбата си. О, честито. Благодаря. Прекрасно. Какво ви води чак тук? Ами, фотографи сме. Да, работим върху първата си книга с коледни снимки и искаме да има и елени в естествена среда. Еленската хижа е идеалното място. Значи тук има елени? Да, това е резерват. Общо 4000 декара. Дали ще ги видим утре? Никога не е сигурно, но си струва да опитате. Добре. Много са красиви. Вие ли ги дялката? О, да. Погледнете килима, ако не ми вярвате. Нося ви нещо за хапване. Благодаря. Ето и за теб. Вижте, и мляко, и бисквити. Ого, тези са ми любимите. Ти не заслужаваш. Защо? Елхата е отвън. А бъдни вечер е след седмица. И до нея ще стигне, не се тревожи. По Коледа тук работата е доста. Понякога гостите ни помагат с украсата. Така ли? За Коледа в Ямайка. За Коледа в Ямайка. Моли, будна ли си? Вече да. Търсят те от авиокомпанията. Добре. Ето там, мила. Моли, Кларк слуша. Добре, че се обадихте. Грег, прочети днешния коледен въпрос. Да, разбира се. Колко са гайдарите в 12 коледни дни? На първия ден от Коледа, моята любов. 11 дни? Какво да правя до тогава? И на вас весела Коледа. Изражението ти не е нито весело, нито коледно. Всички полети до края на седмицата са пълни. Казаха, че ако някой се откаже, ще се обадят. Но по това време било малко вероятно. О, лоша работа. За нас не е. Колкото повече хора, толкова по-добре. Точно така. Освен това, на Лучка, верният отговор. Гайдарите. 11. Ти позна. Да, ще отвориш коледния календар. Тук. Добре. Не забравяй да прочетеш какво пише. Коледното послание за деня.
Всяка Коледа е пътешествие. И понякога крайната точка те изненадва. Еленската хижа? От години не съм чувала за нея. Ходех с децата, когато бяха малки. Още ли водят гостите да гледат елените? Още не сме ги видели, но се надяваме. Хората вече не се интересуват от такива неща. Елените не са нито нинджи, нито роботи. О, какво ще кажете за тази? Роузмери Клуни носеше подобна в Бяла Коледа. Не? Оплетох го за жената на кмета. Носи го миналата година на коледния парад. Не е в мой стил. Добре. Това вече ще ви хареса и ще ви донесе късмет. Нещо не толкова весело. Не толкова весело? Ще ви намеря, разбира се. Ей, сега се връщам. На Грег дали ще му хареса? По традиция на първа годишнина се подарява нещо с Елен. Дано бизнесът не вървеше тази година и се надявам поне на Коледа всичко да е наред. Съжалявам, че заседна тук, но грачето е много сладко. Не е заради града. Просто обикновено успявам да избегна Коледа. А тук тя е буквално навсякъде. Не я ли обичаш? Ами, навявам ми спомени. Хубави, лоши? По-малко от двете. Ето го. Утилитарен, но дискретен. И не е толкова весел. Вкъщи чака ли те някой? О, аз не съм по връзките. Абсурд. За всеки го има подходящ човек. Защо женините все това повтарят на... Здравей, любов! Направих чудесни снимки. Останаха ни само елените. Много ги харесвате, а? Баба му все повтаря, че Еленът е символ на истинската любов. Скандинавски мит. Баба от Стария свят. Да, знам, че звучи малко странно, но според нея, ако при първата си среща мъж и жена видят Елен в гората по пълнолуние, Им е писано да бъдат заедно. завинаги. Научих нещо ново. Баба ми купи първия фотоапарат. Ще посветим книгата на нея и трябва да има елени. Съпругът ми е толкова мил. И без Елен се вижда, че ще бъдете заедно завинаги. Ще ви не стигна. Не очакваше, че ще успея. Не, напротив. Еленската хижа. От години не се бях сещал за нея. Като малък нашите ме водеха да гледам елените, но не мислех, че ще има кой да ходи там. Ние отидохме. Чудех се дали предлагате зарядно за тази марка. Да, Чудесно. предлагахме. Да, продадох последното на младежа ето там. Мислех да изчакам до Коледа, но... Заповядай. Благодаря. Да ти го оплатя? Подарък е за Коледа. Добре. Ще ти взема нещо. Не, Стига. Сигурно тук има нещо подходящо. Прекрасен е. Всъщност е уникат. Правен е тук, на ръка. Татко ми подари подобен. знаеш ли какво? Моля? Щом ще ми правиш подарък, наблизо сервират тукашния вариант на пунш с ром. Да го опитаме? Защо не? Заповядайте, горещ коктейл с ром. Благодаря. Тукашната версия на ямайския пунш с ром. Добре. Много е хубав. Бих ли те насочил зле? Във Върмонт сме. Разкажи ми за твоя Елен. Ами,
Когато бях малка, нямахме пари и сама си правех коледната украса. Знам. Ангели от тоалетна хартия. Точно така. Снежен човек от меки бомбони. Да. Но никога няма Хелен, защото не можех да нагодя рогата и краката. Сложно животно е. Много. Както и да е. На бъдни вечер, когато бях на 8, баща ми затънал, докато се прибирал от работа, защото излязла буря. Така, с мама останахме сами. Съжалявам. Да. На сутринта под елхата имаше малък подарък и мама каза, че татко ми го е оставил. Отвори го. Беше ми издялкал едно съвършено еленче. Много симпатично. Ще ми се да знаех къде е. Коледа е особен празник, а? Да. Коледа е особен празник. Майка ти, не си ли с нея на Коледа? Не, тя е във Флорида. С новия си мъж. Много е мил. Двамата са щастливи. Но тя си има нов живот, ново семейство. Стараят се да ме накарат да се почувствам като у дома си, но не ми е мястото там. А твоите роднини? С баща ми не сме много близки. Жалко. Затова ли си прекарваш Коледа сам? Не точно. Просто така стана. Разбираш ме. Хрумна ми нещо. Хайде! Към еленската хижа, моля. Няма да си измъкнеш. Ела. Съжалявам, че закъсняхме. Не, идвате точно на време. Чакайте, чакайте да ви снимам. Ето идеално. Ако обичаш. Благодаря ви. И така. Чакай, не ги включва и нося какаото. Вземете си какао. В еленската хижа си имаме традиция. Всяка година вдигаме на здравица за коледните лампички. Добре. Подгответе се. Дано да не съм сбъркал. Така да видим... Да. Да. За Коледа. За Коледа. За Коледа. Прекрасно. Браво! Тези са за книгата. Виж, тази е перфектна. Да. Размисли ли за коледните лампички? Как така? Още не мислиш, че не си струва труда? Ще те държа в течение.
Джаред, Здравей. всичко наред ли? Да, наред е, просто... Как вървят нещата? Някакви неприятности? Не точно. Но... това място не е най-обикновен имот. Това ми е ясно. За това е малко сложно. Да, аз оказах се, да кажем, в по-особена ситуация. Каква ситуация по-точно? Здравей! Добро утро. Рано си станал тази сутрин? На жена ми омръзна постоянно да събира талаш, така че ме прокоди навън. Елените появиха ли се? Не още, но не се знае. Обикновено идват, когато изобщо не ги очакваш. Ще може ли да ме научиш? Разбира се, опитай. Кажете ми, ако някой се откаже. Да, весела Коледа и на вас. Ще ти помогна. Благодаря. Значи няма билети. Никой не се е отказал. Пълно е до Нова година. Съжалявам. Много ни е приятно с теб. Благодаря ти, Пени. Съжалявам. И на мен ми е приятно. Просто не очаквах да прекарам така Коледа. Човек не може да планира всичко. Понякога най-хубавите неща в живота са неочаквани. Ще ми помогнеш ли? Не съм украсявала бисквити от... Като велосипеда не се забравя. Ще опитам. Животът много прилича на Коледа. Така ли? Защо? Помисли. Спазваме куп традиции, музиката, лампичките, бисквитите, но от време на време изниква нещо, което ни изненадва. И кой знае, тук виж и то станало коледна традиция. Джаред цял ден помага на Крис отвън. Сигурно доста е огладнял. Е? Какво мислиш за тази? Ще му хареса. Здрасти. Здравей. Стигат ли да изкараме до Коледа? Ще стигна до следващата Коледа. Какво е това? Ще ти вдъхне нови сили. Ти ли я направи? Само помагах. Много е вкусна. Наистина ли? Да. За човек, който не обича Коледа, правиш страхотни джинджифилови сладки. Ами, това все пак е еленската хижа. Реших да се впиша. Връщам се в кухнята. Пени изпекла още. Моли, Да? благодаря ти за бисквитата. Ехо, съберете се! Перфектно. Ще търсим Елени, елате и вие. Хайде. Момент. Съжалявам, че нося лоши новини, но... неприятности с елените. Какво? Елените са болни. Ами, действително е рядкост, но се случва. Елените са много чувствителни животни, така че е по-добре да ги държим под карантина за тяхно добро. Не може ли да направим една снимка? Ами не, съжалявам.
Не мога да поема такъв риск. Всъщност, дори не съм сигурен, че ще ги видите преди да заминете. Заради тях дойдохме. Книгата ни е за това. Разбирам. И много съжалявам, наистина. Може да ви възстановим парите. Да, Много мило, но вината не е ваша. Не, просто ще трябва да променим това, онова. Ще измислим нещо. Да. Моли, твой ред е да зададеш коледния въпрос. Добре. Какво оставя дядо Коледа в чорапа на непослушните? Въглища. Правилно. Заповядай. Очаквайте коледна изненада. Дочакахме я. Добре. Да си върнем настроението. Ами да, можем да украсим елхата. Прекрасна идея. Чудесна. Крис, къде е тя? отвън, до парапета. Кой парапет? Този отзад. Вече не е там. Как можа да нацепиш коледната елха? Откъде можех да знам? Дървото си е дърво. Не и когато е подпряно на украсена къща. Трябва просто да намерим друга. Да, в гората е пълно, нали? Добре, да се разделим на групи. Първите, които намерят подходяща, ще извикат, ще се съберем, ще я отсечем и ще я донесем тук. Хайде. Няма да я изгоря. Предпочитам да снимаме Елени. Ти така и не ми каза какво работиш. Занимавам се с финанси. О, по-конкретно? Недвижими имоти. Най-вече. Всъщност работя за баща ми. Нали каза, че рядко се виждате? Не, казах, че не сме близки. Иначе се виждаме всеки ден. Мислиш ли, че за това не сте близки? Защото се виждате постоянно? Започна по-рано. Учех в пансион и се прибирах рядко. А на Коледа? Имах си елха в стаята. Той ми пращаше пари. Аз си купувах подаръци, опаковах ги и ги слагах под дървото. А на Коледа се преструвах на изненадан. Не всяка година. Джаред, това е много тъжно. Беше ми приятно да съм сам. В пансиона беше доста шумно. Сигурно за това обичам този сезон. На Коледа ми се струва, че целият свят си почива. Слушай. Винаги ли я прекарваш сам? Не винаги. Случвало се, но тази година за пръв път бях съвсем сигурен, че ще бъда сам. Само, че не съм. Пени казва, че понякога най-хубавите неща в живота са най-неочакваните. Тази Коледа е пълна с изненади. Уместно ли е да ти кажа, че се радвам, че обърка самолета? Моли, Джаред! Идваме! Ставай. Добре. Грег ти е открил обора. Какво правиш? Крис каза, че елените са чувствителни. Няма да ги притеснявам, само една снимка. Стига, остави ги. Да вървим да търсим елха. Чакай, почти ги... Момент. Какво има? Грег!
Нищо. Абсолютно нищо. Не виждаме Лени. Защото няма. Край еленската хижа вече няма елени. Истината е, че не знаем какво се случи. Може би се промени миграционния им път, а може би климатът се промени. Но един ден просто изчезнаха и не се върнаха повече. Не ги ли потърсихте? Не, това е резерват, не зоологическа градина. Има ли разлика? Разликата е, че животните не са наши. Те идват и си отиват, когато решат. И са си отишли. Защо не ни казахте истината в самото начало? Бихте ли дошли в хижа с такова име, ако знаете, че няма да видите елени? Тези обиколки покриват разходите ни, а тази година не ни беше никак лесно, казвам ви. Вижте, извинявам се на всички ви за това, че не бях искрен по този въпрос. Дано разбирате, че нямахме лоши намерения. Сигурни бяхме, че ще се върнат. Наистина, обикновено идват. Както и да е. Отивам да отсека елха за Пени. Ще ти помогна. Отиде ни книгата. Грег. Здравей, Пени. Здравей, мила. Искаш ли нещо? Не, чудех се дали ти трябва помощ с бисквитите. О, не. Благодаря ти, вече са готови. Крис ли ти каза? Пени, на никого няма да кажем. Много си мила, скъпа. Но не е само заради това. Днес получих лоши новини. По всичко личи, че малко сме изостанали с сметките. Ами ако елените се върнат? Боя се, че е все едно. Хората вече не се интересуват много от обиколките ни. Времената са такива. Защо им е да идват, като могат да гледат елени на телефоните си? Надявах се състезанието да помогне, но то само те доведе на място, където не си искала да бъдеш. Пени, нали няма да загубите дома си? Думата само място. Сърцето лесно пътува. Тревожа се за Крис. Той обожава този имот, но както и да е. Не се тревожи за нас, ще се оправим. Коледа е. Затегни я малко и готово. Да. И така е идеално. Хубаво е, нали? Чудесно е. Какво има? Това е последната им елха тук. Компанията, която държи ипотеката, ще им вземе къщата. О, не. Ако не платят преди бъдни вечер, ще загубят еленската хижа. Сигурно можем да помогнем някак. Кейла, какво не е наред? Всичко. Ей! Мога ли да помогна? Мислех, че ще бъде хубаво да дойдем тук двамата. Годината беше тежка, искахме книгата да се получи, но сега той смята, че се е провалил и ужасно се скарахме.
Виж, не разбирам много от тези неща. Но ви наблюдавам заедно. Вие сте луди един по друг. Това е такава рядкост. Хората цял живот го търсят, а вие го имате. Знам, че сте женени само от 1 година. Но бракът не е като коледните лампички. Толкова труд, за да угаснат на 1 януари. При вас е задълго. Провървяло ви е. И трябва да го цените. Ако някога имам връзка като вашата с Грег, цял живот ще правя всичко по силите си, светлините да не угаснат. Благодаря ти. Ела. Много е красива. О, благодаря ти. Това са коледните ни съкровища. Подаръци от хора, прекарали празниците с нас. Тази е от Карта Руви. Имаха 2 деца и огромно куче, което постоянно отръскваше козината си на килима. Мога ли да помогна? Разбира се, ако искаш. А тази? О, тя ни е от семейство Маршал. Той беше виолончелист и на бъдни вечерни свири прекрасно в същата тази стая. Ами тази? От госпожа Уърдингтън. Тя доведе и дъщеричката си, която беше актриса и ни рецитира нощта преди Коледа, пред камината. Да помогна? Разбира се. Кейла, вземи си и ти. Съжалявам. Аз също. Искаш ли заедно? Да, Добре. Намерила си Милен? намерих. Добре, готови ли сте? 1, 2, 3. Боже, благодаря ви. Елхата е прекрасна тази година. Коледа е. Всичко ще бъде наред. Здравей. Здравей! Излязох да внеса още дърва за огъня. Ще ти помогна. Добре. Иска ми се някак да помогнем на Криси и Пени. Да, знам, но бизнесът си е бизнес, нали? Не. Не е само бизнес. Традиция е. Коледа е. Не бива да допуснем нещо да се случи с хижата. Няма да е редно. Какво? Нищо. Приятно ми е да те гледам, като говориш така. Как? Не очаквах точно ти да се вживееш толкова на Коледа. Аз мисля, че това място е по-специално. Заради елените? И заради тях. Имам идея. Каква? Каква идея? Можеш ли да готвиш? До някъде. Разчиташ ли почерка на Пени? Я да видим. Или е Боровинки, или е Еквадор.
Приготвила ли си коледна вечеря преди? Не. Но мисля, че точно сега Пени има нужда от малко почивка. Освен това, всички го правят. Едва ли е толкова трудно. Съвсем коледно го подкара, а? Еленската хижа работи ли още? Работи. Ще познае семейна традиция. Не съм ходила от малка, но помня, че се качвахме всяка година. Къде друга да има Елени? Да, къде другаде? Къде другаде? В Канада, Така ли? в северната част на Квебек. Популацията на елените в резервата им е твърде голяма. Наистина ли ще се обадиш? Обадих се. Запознати с положението и ще ни помогнат. Добре, но даваш ли си сметка колко скъпо би било? Искаш да преместиш цяло стадо елени? Знам. И ще ни трябва помощ. Колко хубаво мириш. Прекрасно изглежда. Не се е случвало гостите сами да приготвят коледната вечеря. Моли, не знам. Северен Квебек е толкова далеч. Дори да ни беше по джоба и дядо Коледа не би успял до бъдни вечер. Не, но ако хората в града знаеха какво става, щяха да ни помогнат да спасим хижата. Моля я права. Вие сте истинска традиция в този град. Трябва само да напомним на хората за нея. Да организираме дарителско събитие. Може би търк. Добра идея. Добра е, само че има един проблем. Няма какво да продадем. Всъщност, има. Спасете еленската хижа. Коледен търг. Извинете, как да стигна до еленската хижа? Едно време пускахме музика на елените нощем. Може да свърши работа и на партито. Пускали сте им музика? Да, много обичаха тази. Крис? Крис? Качи се, ако обичаш. Извинявай, дългът ме зове. Сега се връщам. Ей, Джаред, Да, дали ще се получи? не знам. Но поне се постарахме. Танц. Добре. Обадиха ли се за билета? Знаеш ли,
Странното е, че загубих всякакво желание да пътувам за празниците. Наистина ли? Да, Сериозно ли говореше пред Кейла? чул си ме? Не беше умишлено, но да. Малко. Много. Всичко чух. О, дядо Коледа ще те впише при непослушните. Така ли? Той не обича да подслушваме. Не беше подслушване, а по-скоро проучвах. О, в такъв случай говорех съвсем сериозно. Как мина проучването? Може да проуча още малко. Никак не се забави. Съжалявам, че ви прекъсвам, но този господин иска да огледа имота. Компанията му държи ипотеката на хижата. Простете, че се натрапвам. Колко много изненади. Съжалявам. Джаред не ви ли каза, че ще дойда? Познавате ли се? Моли Кларк. Това е президентът на инвестиции Дейвис. Уилям Дейвис, който е и мой баща. Моли, нека ти обясня. Малко си закъснял. Не исках да те нараня. Така ли? А защо ме излага? Не те излъгах. Не точно. Казах ти, че работя за баща ми. Да, и пропусна останалото. Какво можех да ти кажа? Знаеш ли какво? Дошъл съм да отнема дома и земята на двама симпатични старци. Не, но щях да оценя, че си честен. Знам. И съжалявам. Просто това е първата Коледа, която означава нещо за мен. Не исках да загубя това или теб. Моли, търсят те по телефона. Благодаря. Ало? Да. Така ли? 1:30? Полет 17:11. Благодаря ви. Намериха ли ти място? Да. В утрешния самолет до Чикаго. Ами, много хубаво. Не се тревожи. До вечера ще помогна с търга. Не е за това. Просто приятно ни е да си тук и ще пропуснеш Коледа. Ела. Може би така е най-добре. Тази година празнувах достатъчно. Чудесно мирише. Джаред. Може ли да поговорим? Не точно сега, Уилям. При всички Коледи, които си пропуснал, точно за тази ли намери да се появиш? Влез. Може ли да ми вдигнеш ципа? Грег пренарежда снимките за 100-тен път, сякаш е първата ни изложба, което си е така. Чудесни сте. И правите страхотни снимки заедно. Благодаря. Пени каза, че утре летиш. Не мога да повярвам, че си отиваш. Да, време е да се върна в истинския свят. Ами Джаред? Той няма нищо общо. Моли, ти ми попречи да допусна огромна грешка и аз ще ти върна жеста. Оценявам го, но... Никакво но. Джаред е сбъркал. Добре. Но на Коледа е редно да си прощаваме. Казах ти, че не съм по връзките. Именно. Точно за това не ти си експертът.
Още е рано. Пишеше 7, наближава 8. Явно хората са заети с друго 2 дни преди Коледа. Добър вечер. Май съм подранил. Сигурно и двамата сте доволни. Утре по това време хижата ще бъде ваша. Аз излизам. Тук стана задушно. Моли, Джаред, сега ще поговорим ли? не точно сега, Уилям. Моля те. Здравейте. Искате ли бисквита? Разбира се. Благодаря. Моли, нека да... Привет. Тък му обяснявах на дамите, защо закъсняхме толкова. Кравите на госпожа Елият се измъкнаха и запречиха пътя. Никой не можеше да мине, затова заобиколихме. Целият град идва насам. Всички обичаме това място. Може да се каже, че еленската хижа е истинска... Традиция. Точно така. Ще се видим вътре. Скъпи, О, извинявай. благодаря, че дойде. Поздравления. Благодаря ви. За нас е удоволствие. Благодаря. Благодаря ви, че дойдохте. Поздравление. Чудесно парти. Да. Снимките на Грег и Кейла се продават много по-скъпо, отколкото очакваха. Ако продължава така, хижата я чака светло бъдеще. Благодарение на теб. Ще заминеш ли утре? Да. Връщам се на работа. Там ми е мястото. Нали не беше сигурна? А ако мястото ти е тук, с мен? Ами, хубавото в моят бизнес е, че няма неочаквани изненади. Моли, исках да ти кажа. Наистина. Но когато събрах достатъчно смелост, осъзнах, че се влюбвам в теб. Съжалявам, трябва да вървя. Весела Коледа. Благодаря ви. Вижте, и дядо ти седеше и дялкаше с часове. Направо подлудяваше баба ти. Съжалявам, че си загуби времето. Как така? Вечерта мина много добре. Пени и Крис изглежда още дълго ще останат в хижата. Не дойдох по работа. Знаех, че ще се справиш каквото и да се случи. А защо дойде? За да те видя. Мен ли? Всеки ден ме виждаш в офиса. Разминаваме се по коридорите, без да се поздравим. Разговорите ни се въртят или около съставянето, или около подписването на договор. Ти така искаше. Знам. Знам и, че вината е моя. Виж, Джаред, тази година ще се пенсионирам и се опитвам да оправя някои неща в живота си. Едното от тях са нашите отношения. Какво е това? Знам, че на теб няма да мога да се реванширам, но за мен това са просто цифри, докато за хората, които днес са тук, явно е много по-важно. Част е от града им.
Обича ти. И вече разбирам защо. Усетих, че те мъчи нещо друго. Личеше ти по гласа. Трябва да се върна в Чикаго. Но нека от сега нататък се стараем да отделяме време за семейството. Весела Коледа, сине. Весела Коледа, татко. Сигурна ли си? Добре. Ще го занеса до таксито. Благодаря. Сложих ти няколко бисквити. Знам какво сервират в самолета. Благодаря, Пени. Не. Аз ти благодаря за всичко, което направи. Без теб ние... Остана още една вратичка. Имате ли въпрос? Да, но ти вече знаеш отговора. Значи, остава за по-късно. Няма ли да се сбогуваш с Джаред? Вече се сбогувахме. Весела Коледа. Лек път. Весела Коледа. Благодаря. Пътувате на бъдни вечера? При скъп човек ли отивате? Не, прибирам се вкъщи. Най-хубавият коледен подарък е любовта. Моля? Не, няма значение. Господин Робъртс, моля Кларк от Манчестър Софтуер. Миналата седмица говорихме за офертата. Знам, че е бъдни вечер. Имам личен живот. Да, ще говорим след празниците. До чуване. Здравейте. Здравейте, за къде пътувате? Чикаго. Фамилия? Кларк. Моли Кларк. Така, ето. Може ли документ с снимка? Паспорт или шофьорска книжка? Разбира се. Много хубава украса. Не съм я забелязала, доста сме заети. Документите ви ще ми трябват, ако ще пътувате. Госпожице? Не разбирам. Нотариалният акт баща ми го даде. Аз го давам на вас. Ще уредя нещата така, че да е ваш и на града завинаги. Какво? Джаред. Джаред? Не знам какво да кажа. Коледе! Благодаря. Благодаря ти много. Весела Коледа. Весела Коледа. Аз ще донеса дърва за огъня.
Сякаш целият свят си почива. Намери го в куфара си. Не знаех какво да правя. Освен да кажа съжалявам. Не исках да те лъжа. И аз съжалявам. Не биваше да бягам. Но ме беше страх. От какво? От това. От нас двамата. От риска. Наистина не очаквах такава Коледа. Значи сме квит. Аз не очаквах да те видя повече, но ти дойде. Какво стана? Пак ли обърка самолет? Не. Точно тук трябва да бъда. Елате всички! Хайде, по-бързо! Какво има? Елени, Какво? Къде? В гората. Бяха 5 или 6. 8 са. ти си знаела? Да, не е ли чудесно? Елените били символ на истинската любов. Знаех си. Бояхме се, че те няма да се върнат. Че ще е нужно някакво коледно чудо, но аз мисля, че това сте вие. Донесохте любовта си, млада, нова любов. Точно тя доведе елените. Да кажем на Крис. О, той знае. Елате. Насам. Весела Коледа. Весела Коледа. Ролите озвучиха артистите Яница Митева, Лиза Шопова, Силвия Русинова, Силви Стоицов, Светозар Кокаланов, Ивайло Велчев. Преводач Илияна Велчева. Тон режисьор Димитър Кукушев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.